Значи на целта ви трябва да ми помогнете да направим торта. Аз съм за да. Всички ще направим, да. Само че искам да сложи, всеки от вас да сложи нещо сладко, което най-много обича да яде. Помислете си и служете бързо. Какво ще сложиш? Банан. Какво ще сложиш? Сметана малко служи. Какво ще сложиш? Пържени. Черешка. Аз много обичам малини. Браво! Бъде толкова добре. Малко точно яйца. Ама яйцата ли са сладки? Аз се обичам. Развърквам слабо да се пече. И викам си от тортата, докато се пече, за да ви чуя да дойде. Силно с целия си глас. Ето я тортата! Няма да изгаса. А свещичката ти е цветна. Сега ще Свещичката е много специална. Хайде! Birthday, Leah! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Leah! Happy birthday to you! Духай, дух! Сама няма, трябва една по една да ги палите. Може би няма да могат пак. Ако искаш да ги Не, то се разтваря, когато се запази. искате ли всички заедно тук? Да. Обаче преди това. Коя песен ще изпеете за Лия? Ама на български знаете ли? Да. И аз имам да го чуя. Чакай ми. Не на български. Рожден ден, Лия! Честит рожден ден, Лия! Той се скрие. Честит рожден ден, скъпа Лия! Честит рожден ден, Лия! Хайде всички! Три последния път, трети път за щастие, който не е това, да? Кой ще разбере кой е дух? Да, сега ще има този малко.